намерим на това състояние. Първо да кажем, че винаги след Олимпийски игри се наблюдава известно отпускане във всички, включително и в най-големите. Второ, от тази година започва влезе в сила нов съдийски правилник след промяна. Всички имат нова програма. Всички имат нови програми, съответно не са имали много възможност да ги отработват. Вероятно са си дали почивка повече. Естонката така с известно закъснение показват оценките на гимнастичките, но да се върнем на рускините, така доста неубедително начало. Имаше и на Капранова, и на Сесина. Сесина е най-опитната в състава, на 23 години, най-възрастната. И чуваха се слухове, че Канаева, олимпийската шампионка, може и да не участва на всички уреди, но това се оказа блъф, защото Канаева участваше много силно през целия сезон и на турнирите от Гран-при сериите, и на турнирите за Световната купа. Печелише масово къде каквото участваше, пускаше някой друг златен медал на Сесина и горе-долу такова е положението. Сега внимание и към представителките на Израел, защото те също ни вълнуват като директни съпернички за местата в челното. Ирина Ризенсон много силно стартира през този сезон. Ирина Ризенсон почти на всички големи състезания от веригата Гран-при и на световните купи е в финалите на всеки уред и дори завоюва медали. Да. Много опитна състезателка. За тези, които по-отблизо следят художествената гимнастика, знаят, че тя беше прека конкуренция на Симона Пейчева много години. И за наша радост Симона я биеше често. Новото в правилника е наличието на още една оценка за артистичност, което прави крайната оценка 30 точки вече, не както 20 преди. И тя заема много сериозно място в формирането на крайната оценка, тъй като е 10 точки, т.е. 1/3 от оценката на изпълнението на гимнастичката е за артистичност. Оценката за работа с тяло и с уред сега се разделя на две. Оценка за трудност, D1 и D2, като там двете оценки се събират и се получава средноаритметично. Да. 26,700. Висока оценка за това изпълнение, но все пак е състезател от висока класа. Говорихме си с теб, че въпреки намаленията, които дават и съдиите за изпълнение, пък и дори някой отпаднал елемент от незачетен елемент от трудностите или с по-ниска трудност, те тръгват от много висока стартова позиция. Всички руски състезателки тръгват с високи оценки. И затова не бива да ни изненадва това, че от високо, дори и с грешките, видимо, пак получават високи оценки. Това е положението. Да, стартират с висока оценка. Да, предполагам и за трудност с уреда и за трудност с тяло. Опитва се техническия комитет, по-скоро бившия технически комитет, тъй като вече от нова година работи нов, да върне художественото в художествената гимнастика, което беше малко позагубено в последните 8 години. Като едната стъпка е въвеждането на тази оценка за артистичност, която, за съжаление, критериите не са до край обективни. Но това е първото голямо състезание, което наблюдаваме и може би ще успеем да преценим дали това дава положителен ефект в изпълнението на гимнастичките. Намалени са трудностите в съчетанието, вече са само 12. Остават приоритетно за всеки уред различни групи с тяло, за въже повече скокове, за топка повече гъвкавост и за букалки равновесия, за лента пируети и единствено на обръч. Трябва да има равноправно, равномерно разпределение на групите с тяло.
което прави обръча и може би един от най-интересните уреди в съвременната гимнастика. Гъркинята Йоана Тача. Съвсем подновен. Съвсем подновен гръцки състав. Ако трябва да бърз поглед на водещите сили в гимнастиката, ще видим, че напълно подновени не са много отборите, които напълно са подновили състава си, националния си тим след Олимпийските игри в Пекин. И един от тези отбори е нашия. България, въпреки че Силвето е изключително опитна състезателка, участва и на световното първенство в Будапеща преди игрите в Атина. До сега не беше в представителния ни отбор. Ето, че сега тя стана първата водещата българска гимнастичка. И 18-годишната Моника Минчева, която е ново попълнение в състава. Силвето в момента и гимнастиката, която тя изпълнява, е нещо, което много се харесва. Тъй като тя играе малко по-старият вид гимнастика, който в момента е актуален. И освен това е типично за българската школа. Има изключително добре направени музикално-технически композиции. Любов Черкашина сега за Беларус и веднага след нея ще видим Моника Минчева. Много правят Беларус по отношение на композициите си, подбора на музики и на съчетания, което беше минус в тяхната работа, тъй като те технически са изключително високо качество на изпълнение. Това е характерно за беларуската школа. Последните години наблюдаваме и правят много усилия да променят стила си и въобще имиджа си, което е изключително положително, се отразява и на класирането им, разбира се. Ако трябва да говорим за подмладяване, то в състава на Беларус това се извършва много плавно. Ина Жукова е една утвърдена състезателка и една от малкото, които дръзваше да се конкурира с рускините. Се отказа след Олимпийските игри в Пекин и сега ще видим, ако Рудалова, Черкашина са вече познати имена, ще видим едно много симпатично и талантливо момиче, Мелитина Станюта. По-късно ще видим нейни изпълнения. Това е новото попълнение в състава на Беларус. За Украйна това е Максименко, за Израел Бозовски има по една-две нови. Изключвам рускините, които са в познатия мощен състав. Ето сега Моника Минчева. Успех и на това наше лъчезарно момиче. Ина Жукова е една утвърдена състезателка и една от малкото, които дръзваше да се конкурира с рускините. Се отказа след Олимпийските игри в Пекин и сега ще видим, ако Рудалова, Черкашина са вече познати имена, ще видим едно много симпатично и талантливо момиче, Мелитина Станюта. По-късно ще видим нейни изпълнения. Това е новото попълнение в състава на Беларус. За Украйна това е